Здравей! И днес на 4 юни да ви кажем честит рожден ден на тези наши приятели, които празнуват днес, и да има разказ за техният основен рожден ден камък, който се казва Аплит, или както е по-известно това камъче, като далматински камък, защото в течение на този разговор ще стане ясно, че всъщност яспис, когато се употребява за това камъче, не е най-точното определение. Затова далматинско камъче с твърдост около 7,5 по скалата за твърдост на кристали и минерали. Тук става ясно, че имаме едно кораво камъче. И посланието на това камъче е наслада в този живот, защото далматинският камък е много симпатичен на всяко дете, което е в нас. Всеки един от нас има дете в себе си и именно това дете в нас много харесва далматинското камъче. Има един много стимулиращ помощник тук, който ще ти помага да се укрепва духа и да се насърчава твоето чувство за игривост. Като това може да бъде много полезно за тези, които са малко или много, да не казваме прекалено аналитични, за да може да се връщат от тази интелектуална внимателност в физическата радост от ежедневното съществуване и живот. Един помощник с подчертана заземяваща енергия, която подкрепя семейството и лоялността и има успокояващо влияние за децата и за животните. Далматинският камък, наричан още далматински яспис, може да бъде с различни оттенъци, било то на бледо-сиво, кремаво, бежево-кафеникаво, с черни или кафяви петна от железен оксид, турмалин и различни други минерални включвания, които с петнистата си визия наподобяват далматинска порода кучета. Това камъче има славата да е защитник с много активни лечебни свойства, чиято вибрационна енергия е бавна, но много ефективна и, както и за други камъни е ставало дума, така и за този ще кажа, че за да може един помощник да има ефект, той трябва да се използва дългосрочно и тук именно има един такъв помощник, който отново казва това. Един красив помощник, който насърчава вярност, емоционална хармония, укрепване на семейни връзки и дългосрочни приятелства. Друго, което е много полезно тук, е, че той насърчава екипното усилие и сътрудничеството в работен план и колектив. Много полезен за децата, защото освен всичките други ползи, които те могат да имат, тук има един помощник, който подпомага безопасен сън и предпазва от страшни видения по време на сън. Всеки, който е слушал повече от тези разкази за кристали и минерали, знае, че това е една любима тема, защото сънят и почивката са за физическото тяло да може да се възстанови от някакви натоварвания, докато през това време нашия дух се занимава с някакви други задачи там някъде. Затова теорията казва, че за да бъде по-здрав един човек, е добре той да бъде максимално обединен в тази си част, която е будна, и онази другата, която тялото си почива. Има една друга част от теориите за сънищата, която казва, че всъщност кошмари и лоши сънища няма. Има сънища, които не са завършени. Затова всеки, който е изпадал в състояние да се събужда с не особено положителна емоция от едни или други сънища, да работи по въпроса, за да може да си довършва тези неща, които е започнал някъде. Като за целта може, когато се събуди бързо, да си записва тези неща, които му се случват, да може да се освобождава краткотрайната памет и след това да се опреснява тази информация, която я четеш. Това са неща, които аз използвам в моята практика и съм започнал много отдавна да го правя, защото аз винаги много съм сънувал и много отдавна си записвам всичко, или поне голяма част, 99% със сигурност си записвам нещата. Някой ден може да
не съм в състояние да го запиша, примерно, защото не съм си в моето легло и не съм си взял тефтера. Но пък ако го помня достатъчно ясно на други дни, си го допълвам. Както и да е, това са някакви мои опитности. Разбира се, като един средностатистически жител на тази планета, аз съм убеден, че тези неща важат с много други хора в пълна степен. Основна тема в разказите за кристали и минерали е заземяващата енергия. И ето тук има един, който е много добре действащ в тази посока. Има здрава и стабилизираща енергия, която сериозно действа в корената и сакралната чакра, които са първа и втора, като енергийни центрове. Факт е, че тези, които занимават с енергийни центрове и цялата тази тема, знаят, че има енергийни центрове, които са извън физическото тяло, в това число и земната звезда. Енергиен център, както и короната и други над нея. Това просто го споменавам. При всички случаи тук има един много стабилен и полезен заземяващ помощник. От гледна точка на химическата структура се приема, че тук има един помощник с силно духовно заземяващо действие и психическа защита, като предвид нивата, на които действа, тук неговата енергия ще подобрява интимност, ще насърчава вяра, лоялност, преданост към твоя партньор и ще подобрява положителните нагласи във вашите взаимоотношения. Това камъче се състои предимно от фелдшпат, кварц, алкални амфиболи и различни количества хематит и епидот. И понеже този, който го открил, най-лесно му било първото, което му хрумнуло, че това е някакъв яспис, нарекал го далматински ясписи, така името се запазило. Факт е обаче, че както и да се нарича това камъче, тук има един много вдъхновяващ помощник, именно когато става дума за вяра и преданост към другите, особено към тези, с които имаме по-близки отношения. За да може да се подобряват тези взаимоотношения и да ти помага да се освободиш от негативност, тревоги, този начин да се освободи място за повишаване на любящата енергия. В живота на всеки човек има събития, които могат да нарушат равновесието, да предизвикват и да носят негативни усещания, които пък от своя страна да действат в посока да нарушават връзките с нашите партньори. И както одеве споменах, за да може един помощник от кристалното и минералното царство да бъде полезен, е добре да бъде продължително време в нашето енергийно поле. Многоден помощник, когато става дума за активиране на тези два основни енергийни центрове, в това число и на слънчевия сплит или чакрата на силата, за да можеш ти да добиваш повече сила, да се освобождаваш от различни стари мисловни модели, стари начини на гледане на света и, както аз го наричам, чистене от различни ненужни неща в твоята енергийна система. Едно друго име на далматинското камъче е камъкът на радостта, защото има игрива детска вибрация, която може да ти помага да се освобождаваш от гняв или от чувство за болка. И именно благодарение на черния турмалин, който е в неговата структура, ще може да се абсорбират всякакви негативности и вредни вибрации от околната среда. И както вече стана дума, ще е много полезен, за да имаш по-спокоен сън. И тъй като стана дума за това, че провокира детското и радостта, ето тук има един помощник, който ще насърчава да виждаш забавната страна на ситуацията, защото в този живот един предмет, една ситуация може да бъде погледната от десетки различни видове гледни точки. Стига човек да си позволи да го направи, той може да открие наистина много такива гледни точки. Това, което обаче човек много често прави, е, че той си влиза в един коловоз и гледа нещата само от една гледна точка. Факт е, че това винаги може да се промени, когато човек иска, и затова е хубаво, когато
Имаме помощници, които ни позволяват малко от малко да се разтоварим от закостенялост и от основни негативни влияния. След това, по-освободени, по-разчупени, по-раздвижени, ние много лесно да можем да видим кои са другите гледни точки и да ги прилагаме, да експериментираме, да се забавляваме. Като по този начин ще се разсейва страх, ще се облегчават различни псевдозаплахи. Още повече, че това камъче е много безопасно като химичен състав и то може да се използва по всякакви начини. И под възглавницата, и в джоба, и на накит, и за декорация в дома. Та дори и за разни елексири, които са доста актуални в последно време. Факт е обаче, че когато става дума за елексири, въпреки че аз не мога да кажа, че съм някакъв любител или страшен фен на тези неща, при всички случаи аз бих препоръчал, въпреки че, както казвам, не е моя практика да го правя, ако правите такива неща или ако правиш такива неща, то да е по индиректен начин. В крайна сметка всеки си решава какво и как да прави. Едно друго нещо, което е много важно за тези разкази, са моите предупреждения за това, че човек трябва да е много внимателен и грамотен за това кои са неговите помощници, какви са техните химически свойства, дали и колко са безопасни за човешкото тяло в краткосрочен и дългосрочен план, защото има много кристали, минерали, които са с химически състав, който е отровен за човешкото тяло. Това може да бъде и живак, това може да бъде и арсен, това може да бъде и олово. Много и различни неща могат да бъдат опасни за човешкото тяло, което е много крехък баланс. И колкото повече човек напредва в своята разходка в компанията на помощници от Минералното царство, толкова по-лесно ще може да премахва различни негативни зависимости от своята енергийна система, като, примерно, склонност да се премислят нещата прекалено много, да се анализира и да се преанализира и да се прекалява в тази посока, което пък от друга страна може да означава, че човек просто търси причини да отказва да направи нещо, да протака възможно най-дълго време. Докато има много изследвания, които показват, че когато човек се страхува, именно търси такива опори, за да не направи едно или друго нещо. Факт е, че и темата страх е много актуална в тези кристални минерални разкази, защото именно с помощта на заземяващите кристали минерали ние можем да бъдем повече в настоящия момент, по-осъзнати, по-будни в реалността. И тогава голям процент от тези сфабрикувани ситуации, наречени страхове, се обесилват. Те не могат да живеят в този момент по този начин. Но ние в този разказ имаме един много жизнерадостен помощник, който от друга страна пък е и много заземяващ и стабилизиращ енергетиката. И не на последно място, тук има един помощник, който ще ти помага и ще те насърчава да четеш между редовете, като пък от своя страна ще те предпазва нещата да бъдат прекалено буквални. Един чудесен помощник за подобряване на хармонията в твоите емоции, за да можеш да запазваш самообладание в различни по емоционалност моменти. Стана ясно, че действа в първите няколко енергийни центрове, наречени чакри, но предвид това, че той е много почистващ и заземяващ помощник, той всъщност е много полезен на цялата енергийна система, тъй като помага да се хармонизират всички енергии в здравословен поток. Тъй като е много добре балансиращ и почистващ помощник, той може да бъде използван за да стимулира и да поддържа всичките енергийни центрове отворени и да функционира здравословно, като по този начин поддържа благосъстоянието на тялото. От гледна точка на енергията на този камък за талисманна енергия, тук има една енергия, която е на търсене и на трансформиране. От своя страна, далматинското камъче използва енергията на земята и
Много често в разкази за кристали, камъни и минерали търсим с какво да комбинираме този помощник, за да бъде той още по-полезен за нас. И може да се каже, че цялото семейство на обсидиан и на арагонит са много добре дошли в комбинация с това камъче. От друга страна, тъй като е достатъчно добре заземяващ, много лесно можем да кажем, че темата за заземяването в този разказ е отчетена и да търсим камъчета, кристали, минерали, които да са в подкрепа на другите енергийни центрове, като се започне във възходящ ред през сърдечният и там се добавят розов турмалин и розов кварц или люляков лепидолит. Едни високи вибрации, много естествена комбинацията с всякакви приятели от групата на кварц, за да може да се усилва вибрацията и на този помощник, естествено и на нашата енергийна система. А от гледна точка на духовна мъдрост и духовни прозрения, може да се търси комбинация с лапис лазули, за да може духовните прозрения и мъдрост да се влеят в нашето тяло. Факт е, че ние можем да експериментираме и да комбинираме един или друг кристал с един или друг наш помощник. Това, което е интересно и важно, може би в случая да се каже, че когато се започват такива експерименти, е добре да се води някакъв дневник, едни записки, кой е помощник, кога се въвежда в употреба, с какви други помощници се комбинира. И тук отново тази грамотност, която всеки един съвременен и средно интелигентен човек е нормално да има, е как да се грижи за своя помощник, как да го пречиства, как да го презарежда, какво може, какво не трябва да прави с него, за да бъде това пътешествие максимално безопасно и на физическо ниво. И главното предназначение е чрез духовното да се облегчава и физическото наше пътешествие, като един дар от Твореца и ние като част от творението да търсим начини, за да бъдем по-полезни тук на общото. Днес, на 4 юни, имаше разказ за рождениците днес и техният основен рожден ден камък, който е далматинското камъче. На всички, които празнуват днес, на здраве и до нови срещи!